Какво разбрахме от това изслушване? Шокирани сме, че заместник-министър признал тук... Декларация от името на група, но нямате право по темата, която е в момента. Тя не е дневния ред. Тя не е дневния ред. Няма я дневния ред на парламента. Да. Заповядайте. Колеги, четете ги тия правилници. И така. И вие също понякога. Всички трябва да го четем правилника. Заповядайте. Значи, шокирани сме от факта, че заместник-министър тук каза, че е разбрал от медиите, че освен в Перник и в други градове има режим. Мито това изречение казва всичко. И потвърждава вчерашните ни думи за безхабери и безсилие. Министри четат от медиите къде имат проблем с водата. Второто признание, което казва всичко. Областният управител на Перник от ГЕРБ вчера чак на третата година от управлението си, според заместник министъра, била разбрала, че има правомощия и задължения по въпроса с снабдяването с вода в Перник. И това казва всичко. Какви хора назначавате? Знаят ли за какво са там и какви са им отговорности? И това си го признавате вие в лицето на заместник министър. Не само го казахме ние вчера. Трето, прехвърлихте вината на ВИК операторите и директорите, на кметовете. А вчера, отварям една скоба, господин Нанков, си позволихте да обвините за националната криза с водите кмет на БСП. Щях да ви питам вчера, кмета на Перник чий беше? Кмета на Шумен какъв е? А на Ловеч? Извинете, на Ловеч и преди и сега какъв е? Хайде поне в тази огромна национална криза да не подхождате така. Защото няма никакво значение какъв е кмета, когато 315 000 души по ваше признание са в криза и на воден режим. Та, връщам се на предишния ми аргумент. Прехвърлихте вината освен на ВИК, на кметове, разбира се на времето, на дъждовете и снега, но не поехте никаква отговорност за политиката на правителството на национално равнище във водния сектор. Сега ще вземете една-две оставки, за да потушите напрежението сред хората в Перник и в други населени места. Но това не решава проблема. Помните ли, уважаеми колеги, когато преливаха язовири и заливаха Варна, заливаха Мизия, да не споменавам и други места, какво отговори министър от правителството? Дама беше тогава. Ами свиквайте, уважаеми българи, има глобални климатични промени, от тук нататък ще е така, язовирите ще преливат и ще ви давят. Сега обратно. Няма вода в язовирите, а причината е същата. Ми свиквайте, уважаеми българи, ще носите легени години наред, защото има климатични промени и засушаване. Не можете до край да се оправдавате с това. Защото и вие сам казахте каква е една от основните причини. 75% от водата се губи. Изтича, защото няма подменена и рехабилитирана водопреносна мрежа. Чия отговорност е това? На правителствата на Бойко Борисов последните 10 години. Какво говорите тук? От сега нататък трябва да подменим ВИК системата, трябва това да направим. Почваме проекти. А къде бяхте 10 години? Да не би сега да идвате първи ден на власт и да ни казвате на нас какво трябвало да стане. Защо не се случи 10 години това трябва? Колко пари изтекоха в тази система и къде са парите на хората? От увеличението най-малко на цената на водата. Къде са парите от оперативните програми? По ваша официална информация, статистика на държавни институции, сте подменили 0,5% от водопреносната мрежа в страната. 0,5 за 10 години. И сега ви е виновен дъжда, снега, слънцето, засушаването и глобалното затопляне. Не. Виновно е безхаберието ви в последните 10 години. Безсилието сега да решите проблема. И ужасяващите данни, които изнасяте за пръв път днес тук. 320 000 души вече на режим. Вероятно ще станат повече. И отговор е, поне за Перник, след 2 години
ще се реши проблем. 2 години ли ще ги държите на режим? Казвате, сега от 4 дена проучваме алтернативни източници. Проблема в Перник е от 2 години и половина, 3 поне. Вие сега, в последните 4 дена, проучвате алтернативни източници. Казвате, че са подавани годишни, месечни, ежедневни прогнози отчети от ВИК Перник. Е, 10 години, като ги четохте тия годишни прогнози, какво направихте? Та в последните 4 дена се усетихте, че има Владайски канал и оттам може да се взима вода. Мисля, че няма нужда опозицията да говори при това, което изнесоха министъра и замминистъра. То е самоубийство. Вие сами си отрязахте главите днеска с това изказване. Вижте, аз цитирам само техните факти, които потвърждават нашите думи. Не вие слънцето, не вие водата виновно, нито ВИК дружествата, нито кметовете. Виновно е безхаберното и некадърно управление в последните години. 10! И безсилието на същото управление днес да реши проблема. Благодаря, госпожо Нинова. Продължаваме.